Е, това е останало от крепостта. Камъка. Пренареден. Крепост Айтос или Аетос. Ретранслатор на Айтос, изградена на високата точка, обаче има и керамика. Е, го едно парче. Да, от оно и време, стара керамика. Крепостта е унищожена. Ретранслатор е го още едно парче, даже не са няколко. И камъка е използван. И отнесен вероятно от тук. Ретранслатор Айтос, Аетос. Сега всичко е автономно. Няма дежурни, едно време и дежурни имаше. Там отдолу се забелязват някакви тухли, но предполагам се от наше време. Каквото е било, всичко е от отгоре, всичко е отишло надолу, е съборено. И е там отдолу има една тераса. И вероятно терасата е била укрепена, това е от западната страна. Сега района се използва северо-источно като кариера. Зидовите са е там отдолу. Не знам колко е била голяма, но поне е била около 5 или 6 декара. Площ е заемала крепостта. В описание повече подробности, който го интересува. Долу под клипа. Отиваме, ай там има зидове от източната страна. Стара керамида. Вероятно това е било цитаделата. Да. Византийска крепост. Но преди това вероятно и траките са я ползвали. И е унаследена от следващите, които са дошли. Ето е древна тухла. Крепостни стени, сгради, каквото и да е имало тук, а може и този ред от камъни да е на оригиналното си място. Или после е пренареждан.
Ето като има една купчина с камъни, събрано пак в един правоъгълник. Да погледнем от скалата. Високо. Идеална видимост има ли към крепост Маркели и другите крепости. Видимост отлична във всички посоки. Маркели е нататък. Запад на юго-запад. А, не. Карлобат. Далечината Бургаса вижда. Нефтохима. Комините на Нефтохима се виждат. Това трябва да е Генгер, ако не се лъжа. Само по Айтос растяло сред каманаците. Има такъв комплекс Генгера. На туфички, на туфички. Интересно как се е захванал по каманака. Ето моето и грудките ли, какво и не мога да кажа. Мисля, че е от него. Ей. Пак. Така, тръгваме се. Толкова от тази крепост. А ето си. Това може да е останки от военните. На военните да имало тук тези разни парапатки, съоръжения.